Предлагам да преустановим огледа на свинопроизшествието. Това животно само по вънкашност прилича на прасе, а инак е личност тъмна и неизвестна за нашия край. Прасе, само че става като слон. То не е прасе, си го храниш. Не плаши селото. Хайде. Храня го, бе, кмете, храня го. Какво ме? Какво има? Първо е яйцето. А кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошка. А кокошката от какво става? От яйце. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце става. А кой го е снесъл? Кокошката. Кокошка от какво става? От яйце. А кой го е снесъл? Кокошка. А кокошка от какво става? От яйце. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошката от какво става? От кокошка! Пурко, ти като си по яйцата, кажи, кое е дошло първо на този свят? Яйцето или кокошката? Кокошката. А кокошката откъде е дошла? Ами... Кокошка от всякъде може да долети. Яйцето не може. На здраве. На здраве. Мамка му и на това прасе! Провал! Провал! Утре идва господин, новият депутат. Ако не оправиш крака, ще те изселя! Чуваш ли, ще те изселят! Иде! Файтоне, иде! Иде! Бега тук. Бега от тук. Айде. Бега от тук. Давайте. Давайте ли? Айде ли? Няма го Пурко. Няма го Пурко къде е? Къде е Пурко? Пурко, къде е? Айде марша, давай марша. Добре дошъл, господин Тутмаков. Госпожа Тутмакова. Токмаков. Пардон, Токмаков. Заповядайте. Заповядайте.
Токмаков. Пардон, Токмаков. Новият депутат в нашия район, за който ще открият паметник и ще държи реч. Заповядай. Честито! Скъпи госпожи и господа! Този паметник, който нашата партия издигна, е символ на скъпите жертви, които вашето малко, но героично село даде за майка България. Браво! И аз, който съм излязъл от народните низини и съм закърмен с вашите мъки и неволи, ви заявявам най-отговорно. Нашата партия ще предприеме най-решителни мерки, за да може да излеземе от това тежко положение, в което се намирате, и да спре най-сетне вашето тегло. Защото вие сте тези, които работите и плащате данъци, за да ни издържате нас. Управниците, министрите, войската и дори него, царя. Слуги са нужни на народа, не господа. Пурко. Бирник ли? Не така, не така. Не се бе, скри се бе. Къде е мъжът ти? Няма го. Къде е? Ами, хвана някъде по къра. Ох, извинявам се. Пардон. Ти си свободен. Чакай ме в общината. Няма да му позволя повече да ме баламосва. Как ще ви баламосва, господин Бирник? Вие сте бирник, учен човек, а мой Пурко е прост човек. Той вярва ли си, че ще се измъкне от това положение? Вярва си, господин Бирник. Мой Пурко е много доверчив човек. Глупав е той. Глупав е. Ако беше умен, щеше да е богат. Глупав е, гледай, каква хубава пулка прилагал. Та и тя да пати с него. Децата тук ли са? Не. Какво? Аз дойдох да взема кравата, ала... Чудя се да я взема ли? Не дей, господин Бирник. Почакай малко. Не дей, господин Бирник! Чакай! Чакай да е! Пусни ме. Не Пусни ме, дей! ти казвам. Не дей, господин Бирник! Не дей! Чакай! Давай. Чакай малко! Чакай, господин Бирник!
Сам нямаш ли? Полека, ще ми щупиш очилата. Хубава си, много си хубава. Малко само. Тук, само тук. Господин Бирник, не виждаш ли, че съм трудна? Тогава ще взема кравата. Най-голямо е било в Америка, в Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Зан Гилен. Тази крава се извежда на търг. Какво правиш, бе? Слушай, момче, ще изпатиш. Чуеш какво ти казвам? Момченце! Момченце, мини в тил! Мини веднага в тил! Не с този камък! От другата страна! След киломо! Обкръжи го! Атака! Атака напред! Обезоръжи го! Смело! Смело напред! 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 Напред назад! Действай по фланговете! Ликвидири го!
А? Откъде си? От тук съм. Аха. Я ела малко. Ела де? Не бой се, не бой се. Заповядай, седи. Госпожицата е американка. Yes. Тя тук с какво се занимава? Акционерка е. Дружество за емигранти в Америка. В смисъл, ако някой поиска да отиде там. Как така, ако поиска? Ами плаща си и отива. Yes. Абе ти имот имаш ли? Да. Добитък? Ами така, колко ще струва? 2000 лева. Ами ако човек, така да кажем, има една булка и 6-7 деца. За булката още 2. За децата безплатно. От нас за нея. Нали, Мери? Yes. И да не забравиш, кафене, кое беше? Роял. Какво е това? Сакус! Американски. Потрей малко. Ако имаме късмет, това ще се роди в Америка.